Гарнираме чинията с пилето. Взимаме сушени така нарязаните доматки. Прибавяме към сирене фета. Така разрязаните гърди. Начукваме. Слагаме от приготвената смес. Така завиваме гърдичките и защипваме двете половинки с клечки за зъби, за да не излиза плънката. От всякъде го забучваме с клечки, за да не може да изтече сместа. И ето го поставяме в една тавичка за печене. Ето така опекохме пилетата до зачервяване и сега ще ви покажа какво представлява отвътре. Ето такава. Ето такава вкусна чинийка се получава. Приятен апетит!